Здравейте, аз съм Extreme Flag, с мен също са Трейсър БГ. Ние сме ютубъри и ще снимаме през свободното си време, когато имаме време, ще имаме много игри и такива. Няма да това планове, че го пусти. Не, няма. И така, тук съм само това да ви уведомя, че аз съм новият ютубър. Мога да си бия шамари, всичко мога. И така. Кристиане, ти с фейска ми снимаш? Да. И така ще ви разказвам много за мене, какъв тапанар съм, какъв идиот съм, Ти не си тапанар, ти не си идиот, ти си по-зъл от това. Да, както тебе, ти си най-големият тапанар в света. И така аз и Трейсър БГ ще бъдем новите Extreme Flag. Няма Очаквайте от нас много смешни клипчета, защото ние ще разподелихме. Какви шамари ще си бием. Айриш! И така ще интересно просто. Айриш индинори. И така. Пожелаваме ви да е забавно, приятно гледане и така. Аз съм един забавен ютубър. Аз съм едно пълна игри. Аз съм едно водокопеле. Аз съм по... И така, това само исках да ви уведомя, че ще снимам в този канал много игри. Да кажем игрите, които... Да кажем игрите, които ще снимаме. Outlast, примерно. Outlast! Ти му моля се, това никога няма да стане. Шубе, ако го снимам, ще го направя реакции. Добре, аз ще снимам... Аз съм играл Outlast мод с Minecraft, като това направя и цеска. Добре, ще снимаме на Outlast, аз ще снимам на Outlast, ако той иска. Ти снимаш на Outlast. Аз снимам на GTA 5, чакайте ма да кажа. Road Redemption и всякакви. На GTA 5 също мога да снимам. Ще снимам на Far Cry 4, ще снимам на Far Cry 3, ще снимам на... Кога? На Far Cry 3, ще снимам на Call of Duty, когато се изтегля тогава. Аз имам Call of Duty, глед колко трябва да и така ще гледате хубави игри за PlayStation 3, аз имам PlayStation, GTA 5, мога да снимам каквото ми кажете, аз съм просто новия ютубър, имам големо щембе. Няма лука! И така, пожелавам ви да съм забавен и да съм лудокопеле. И така, с това аз приключих. Кажи чао. Extreme Flag, кажи чао на... Абе, казвай чао на ютубе. Добре, чао. Очаквайте, след малко ще има нов клип. На какво ще снимаме? Къде е? Сега ли? Да. Не знам. И така, чао, приятели.